точно така. Радвам се, че все пак не съм в отбора, тези хора не са ме забравили. Може би както аз съм в тяхното сърце, така и те са в моето. Също обичам и те фенове. Не само феновете и на Левски по принцип. И аз винаги вече сигурно съм казал 100 пъти Левски е моят дом и когато се прибера, винаги удоволствие да отида на терена и да гледам някой матч. Дори да не съм в Левски, е на сърцето моето.